Все още е ранна пролет. Семейство Маринови са пчелари от голямото семейство на истински мед и участници в програмата им Осинови кошер, която се бори с негативната тенденция по измиране на пчелите. Те искат най-доброто за своите работливи кошери, затова сега са на мисия. Засяват трева с цветя и микс от семена за медоносни растения в близост до кошерите, за да подсигурят основния прешет за своя пчелин. Така, пчелите не трябва да губят време в далечен полет, за да си набавят нужната храна. Медоносните растения се нуждаят от слънчево място и малко грижа за успешен старт. За своята медоносна градина семейството използва тревна смеска, която е издръжлива на неблагоприятни климатични условия и 5 различни микса за разнообразен и богат цветен прешет. На обработени и почистен терен от корени и плевели се засяват семената и се покриват с качествена почва, за да се даде сигурен старт. Медоносните цветя цъфтят през цялото лято.